кой е отговорен за избиването на интелектуалците в България, за избиването на инакомислещите, за избиването на офицерството? Кой даде власт на простащината да раздава не правосъдие, а да отмъщава и заграбва? Ние смятаме, че трябва да почетеме всички невинни жертви, независимо кога са дадени, по времето на кое правителство, било то монархическо, републиканско, комунистическо, фашистско, защото това са хора, които са загубили живота си, без да имат някаква вина. В най-добрия случай за това, че имат някакви свои идеологически виждания и идеи. Странно е, че днес новата вълна на антикомунизъм е по-силна, отколкото преди десетина години. Опитите на една противоречива дясна формация да намери легитимация, постоянно занимавайки се с историята, също показва неспособността да се отговори на днешните проблеми. За нас почитай признателността не са просто въпрос на политическо самоопределяне, още по-малко въпрос на отграничаване. Напротив, за ДПС това е въпрос на национално самосъзнание и е важна част от политическата и гражданска памет. Нека погледнем напред и знаем, че това, което може да ни изведе на по-добър път, това, което може да ни осигури по-достоен живот, наистина, въпреки цялото клише на тези изричени думи, е, че съединението прави силата.